Здравейте, аз съм Симона Господинова от Гласът на младите хора. В предходният клип Веселин Диманов постави изключително важни въпроси от обширната тема какви доходи получава българинът и какъв е неговият жизнен стандарт на живот. Той ви попита в България бизнесът мръсен ли е, синдикатите в България работят ли в полза на работниците и служителите или те са политизирани. Смятаме, че тези въпроси са изключително важни и ви призоваваме да дискутирате и да коментирате. В България емиграцията е сериозен проблем. Тук ние смятаме и живеем с тази мисъл, че се топим. А това не е далеч от истината. Младите смятат, че в чужбина те ще се реализират много по-добре, ще получават по-добри доходи и ще ги оценяват, докато тук смятат, че бизнесът толерира тъмния сектор, не толерира качествените хора, не толерира честните хора, а точно обратното. Ние е важно като общество и като млади хора да осъзнаем, че държавата, това сме ние, обикновеният човек, който се труди, който използва качествата си, който използва интелекта си. Той е двигателя. От него зависи всичко. Всичките народни представители на жълтите павета работят за нас. Трябва да проумеем, че ние сме техни шефове. Трябва да проумеем, че ние трябва да бъдем гражданско общество. Проблеми е имало, проблеми ще има и в бъдеще. Но е важно те да бъдат разрешавани именно от нас, с общи усилия и с обща борба. Защото не е страшно да възникне проблем. По-страшно е, когато този проблем остава висящ и този проблем не намира никакво решение. Хората в България, които имат амбиция да останат тук, обичат родината си и искат да се борят, държавата да бъде по-организирана, да бъде по-справедлива, да имат по-качествен живот и децата им да израстват тук, да учат тук и да се реализират тук, трябва да разберат, че заедно с амбиция и хъс и най-вече желание и вяра ще постигнем резултати. Трябва да се обединим, защото ние сме бъдещето. Когато го повярваме, резултати ще има. Призоваваме ви да споделяте клипа и да коментирате, както и да се събудим. Защото е най-лесно да обвиняваме, най-лесно е да мрънкаме, а да не предприемаме действия. Ако сме заедно, ще успеем. Благодарим ви много. Споделяйте клипа. Очакваме вашите коментари и мнения.